Здрасти, аз съм Бруталния и съм тук за да ви разкажа една история. От 13 години, 37 дена играя редовно тото с система 4-4-2 и съм имал доста тройки и четворки, но преди 6 месеца, което се пада към края на септември, ми се случи нещо, което не ми се беше случвало до сега. Сигурно сте забелязали, че тогава изведнъж спрях да качвам редовно и за 2 месеца имаше само едно видео. Това не е защото ме е домързяло или съм се отказал, а защото както си проверях фишовете една сутрин, открих следното. Нормално реакцията ми беше... А сега ще ви обясня защо и вие трябва да сте. От сега нататък ще имам по минимум 5 томболи месечно, като наградите няма да са някакви релезвес герой в Мотен, а и такива, а в някои случаи може и такива. Това обаче ще го решите вие. В описанието на клипа ще намерите линк към анкета, в която може да гласувате какво да подаря в следващия клип. Също така, понеже на мен вече год ми трябва, колкото Айнщайн разбира от физика, първите 10 човека, които ми уиснат на ролка следното, ще получат по 50к год в играта. Толкова за сега, не забравяйте да гласувате в анкетата и като се върна от почивката в Елдорадо, започваме с томболите. Сума има тежката дума, нашата система 4-4-2.